Тук е. Него Жокера. Видя ли къде го служи това? Да. Не там, и так! Все едно не видях къде го служи. Оп, идва Алистер. Дистанция. Това направим против космоса, не мога мръдна. Бият миньоните. Стига го пускат това. Майка ти дева. И това е пълно. Стига бе това. Трябваше още малко да дойдем сам, нямаше да ме споведа. Оп. Бегай. Прави бегани. Ей, това на малко живот. Толкова ме перна и цялото ми кръжа. Това ли сте да много неприятно? Алистър го върнахме. Ако дойде ще го солна. Еми, аз нямам маги обаче. Чай да фермиме малко, да биеме миньони. О, фака ме. Това се чуи сега как да ни издерне. Сигурно ще чека да влезем в обсък на кулата. Нали смачках? Да им избухна долу. Всичките мани едновременно ми Нямам мана никаква. когато реша повече. А то се набута. Нямам обаче какво да му взема. Аз нямам никаква мана. Нямаш и аз нямам мана. Сега ще ми скочи от кръст. Дай надолу, дръпни надолу. Още миньони са малко трябва да дойде. Ето го, зад нас минава, зад нас. Изтегли. Няма. Изтегли бе, човек. Изтеглям, вижте ме таковат ме. Стъмват ме Теги словно. направо се презареждаш. Ето ти се напомпах. Идвам в мен. Идвам. Ех, че не мога единия да го изостави за секунда. Няма да му се поверя. Ти нямаш никаква мана. Майка ти Алистър. Няма мана, брат, ще се... Изчакай, няма миньони. Аз само ги дразня. Ще се върна се напълнат и оставам на тези фронта малко. Само ги дразни. Абе, ден ще направи фрагмент, ние да сме. Бей, натиснаха ме много. Казах ти да само ги дразниш. Ама не мога, натиснаха ме в някакъв ъгъл. Къде ще ми се вреше? Дай го насам, аз минавам отдолу.
Майка му, бе, много бързо бе. Давай ти си! Това е бе, момче. Ема ти се поверва, Оклюв, къде се навре. Това Алистър не го виждам къде обаче. Отивам да се презареда, идвам. Отивай. Алистър е горе. Аз си горе не го виждам нещо. Да не е тръгнал след нас, ама не вярвам. Не представя се. Ще се явни. Може би е сменил фронт. По-скоро е в храстите. Знае, че има навик. Почти съм при тебе. Това е издиядъл. Аз чудя дали се върна... Тя им храстите. Аха! Горим. Оп, Его е. това убия. Май. Ел. Ага, как ме удари. Ей, как се възстановиха живота, копърът. Беги. Само ги дърпи по-назад да го словна. An enemy has been slain. Много е деликатно само момент. Дето ме възстановява, нали? Ами да, ако ти е там. Абе, да, фанме толкова пълно, дето ти е надолу. Бей, няма такова. Пак съм малко. Тук нещо ми се появи. Тия двамата минават надолу. И ще ги тествам. Дай да... Идват отдолу. Бягай. Еле. Трябваше като ме дръпне да го таком. Каква е там мечка, Да, дето ми фанме появи? двамата. Кой ще фанме? Не мога, нямам за такова. Малко Ясно. да се възстановиме. Колбички, взел ли си? Ела надолу, не съм спълна кръв. Не се спомня как се спомня. Питат се на ни затвор. Много ме натисна. Не успях да го ударам, майка му. Ако си бях познал това, щеше да го убия. Нямаме миньони, върши. Бе, я се го правиш, ако искаш. Да, имаш 2 милиона и трън. Аре, докато не са се върнали. Жалко, че не тичам толкова бързо. За това. Тука. An enemy has been slain. Обаче отдолу е празно. Тия двамата играят ли? Дойдоха в среда. Ема той нинджата дойде в средата. така че. Не, нинджата дойде при доста къде. Да. Да, станаха на двама. An enemy has been slain. Ние доста добре. Чакай да идвам ли към тебе? Ами ако няма нужда отдолу повече, може да дойдеш да бутнем тази кода. Идвам. Ще взема едно щитче по пътя. А там магия, където разправяш, че няма нужда от нея на кулата, тя за какво е? Тя за моята от среща да не вижда нищо. Цялата карта му става черна.
ally has been slain. По пътя реши да убиеш ли някой, бе? По пътя реши да убиеш някой, бе? Да, тия... Опитват се пак да ме убият. Ще ги пресрещна. Те двамата май не са от най-добрите. Ако има шеф, мога да използвам всичко сега. Нямам. На Бога. 263 секунди.